Хелло! Къде се намираме? Виетнам! И по традиция, когато се намираме на екзотично място, тестваме техните снаксове. Така да. Че днес това ще правим. Подготвили сме, имаме една турба с неща. Къде е тя? Тук е. Това ли е всичко, което сме си подготвили? Да. Тук, между другото, няма толкова много, колкото в Тайланд имаше. Да, няма кой знае какво изобилие. Тук като цяло няма и много магазини. Какво става за снаксове? Добре, с кое да започнем? С нещо солено, нали? Първо предлагам да покажем с какво ще си подлагаме на... С какво ще преглъщаме? С какво ще преглъщаме, да. Да. Това е мляко. Аз ще пия някакво мляко, което е от глава мисче това. Не съм сигурен. Не знам кой е този плод. Ако се срещате, кажете. Не сме проверявали. Прича малко на джакфрут, на дуриан, но мисля глава. Аз малко се чудах дали не е дуриан наистина, след малко ще проверя. Пише само на виетнамски, обаче не съм сигурен. Така, аз избрах много интересна напитка. Това е grass jelly drink. Някаква трева, която не знам, нямам идея какво е. Желирано нещо трябва да е. Да, нещо желирано. Дано да има вътре такива къщата желе, аз много го обичам желе. Ти имаш още нещо между другото. Да, ето това също е желе. Колаген. Колаген плюс витамин С. Като малка обожавах желе, все още си спомням как ги ядях. Направо не се спирах, постоянно ядях желета. И сега пише, че е с витамин С, така че трябва да е полезно. Даже е полезно. Това мляко мирише хубаво. Не е дуриан със сигурност. Но е хубаво. Ей, ще пробвам. Пробвай ми го, само ми го изпивай. Много ми харесва, ще си ги разменим. Ето да знаете, ако идвате на Самбър. Пробвайте го, много е хубаво. Няколко човека ми писаха, че плануват на Самбър пътуват, така че... Аз ще го пробвам. Айде да. Много е хубаво, ако искате да си ги разменим. Блякс. Мирише на стара, на разгазирана кола. Да, между другото и на това има вкус. Да, гадно е. Не ти ли напомня и за лакрица? Ай, по-гадно има. И на лакрица става. Аз искам да пробвам това желе. Първо с него колагена. Да започнем. Добре, хайде. Ми, то нали е за пиене? Или не е? Не, без желе, просто го се смъкваш от това. Вярно ли? Да. В Дания има такива детски смутитари. Компот от ягода. Леко желиран. Той не би да трябва някъде да се замразява. Не. Просто е напитка, значи. Аз мислех, че ще е желенце. Много приятна напитка от ягода. Свежа. Има парчето желе вътре. Да, и ягодки. Дай да започнем с нещо солено. Как мислиш? Така, тук имаме някакъв зрънчо, който прилича на слънчо. Общо взето с такава форма е. И е с... Нещо люто. И е с дак бьет. Добре, всички разбрахме. И също така имаме едно друго снаксче, което е с вкус на рак. На морски дарове, ако взете има скари. Морски дарове. Да. Smart and easy. Наистина ли? Да. На мен не ми мирише гадно. Не ми мирише гадно. Бестини с бекон, който е ял. Почти като бестини, малко по-солено и люто. Някакъв друг оттенък. Бестини с бекон с друг оттенък. Харесва ми! Това е един от най-вкусните снаксове азиатски, които съм опитвала. Много. Солен. Това отзад пише с hot spicy flavor. Определено е hot spicy. Става. Ще да им поставим оценки. Да, искам. Този път. Аз му поставям... От 1 до 6. Само от 1 до 6. Аз му поставям 5 тогава. Аз му поставям... Може ли да остава 5 и половина? Може, но все едно в училище оценки. Добре, 5 и 1 втора. Аз му пиша 4 и 1 втора. Добре. Много добър. Да. 4 и 1 втора. Добре. Аз вече отворих следващите.
Тези, които са с морски кадарове. Вярно ли? Да. Няде прой. Ето вижте как изглежда. Малко по-различна форма е. Като листче. Вземи си и ти дей. Заедно. Cheers! Мирише доста по-зле, отколкото всъщност има вкус. Леко сладникав е вкуса. То може би след лютото вече. Не е гадно, в никакъв случай. Яде се, да. Да. Като си има предвид, че трябва да е вкус на морски дарове. Най-много им вкус на калмар. Да. А морските дарове? Значи аз на това дадох 5,5, на това давам 4,5. Аз на това давам... Виж колко е сладко така. 3,1. 3,1, добре. И двамата дадохме с една единица по-малко от на предишния знак. 3,1, да. Добре. Вижте какво... Много добър. Добре. Макар че му е много, ама е... Абе не има много. Добре, той беше вкусен. Вижте какво си взехме, защото, както знаете, на мен напоследък постоянно ми седят пържени картофи между Коледа и Нова година всеки ден ми седяха. Накрая минахме, хаптахме, но сега не пречи да си вземам и такъв снак, с който между другото е с вкус на суши, поне така пише тук. Интересно. Да. Казали го по-близо. Такива пръчици много обичам да ям, по принцип. Преди да е, когато ядях снаксове, обичах да ям такива. Катастрофа. И сега взимаме по едно. Това трябва да е суши ли? Да. Изобщо няма вкус на суши, но много ми харесва. Колко му пишеш? 4. Аз 4... 4 минус. 4 минус, добре. 3 на релси. Не, 4 минус. Шегувам се, да. Следващите неща са или сладки, или на косъм вече, преминаващи към сладките. Между другото искам да си пи на нещо. Да, и искам и аз малко от тая, откъм на здраве. С моите питие. На здраве. Това ти е оценката за това? Това оценката ми е 6. Определено, да. Ясно пише 6. А на твоята напитка пише 5. Това пише 5 и на втора. Да, замислих се дали да не е и една втора, ама... Айде 5. А на това му пише 2. 2? Ако можеш да се пише единица за различно нещо, казва да щях да му пише. Аз на това му пише 3 на релси. Чак за 2 не е. Но е гадно. Искаш ли да ядем чипс от джакфрут? Я го покажи. Показвам го да е. Чипс. Чипс от джакфрут. Чипс от джакфрут. Да. Джакфрут сме пробвали в Индонезия и аз от тогава не знам дали изобщо съм била след това. Но си спомням, че много ми хареса, особено защото го пробвахме веднага след дуриан. Виж колко е модерна опаковката. Да, и аз това видях. Тук и го дърпаш и... После си го затваряш модерно. Супер. Хайде! Мириш отвратително. Ау, да. Джакфрут, не знам дали сте яли. С едно е пластмаса в момента, като чипс. Използват го и за готвено, между другото. Да. И на едни дървета с големи плодове, които приличат на ето това, между другото. Да, но вътре са. Но вътре е по друг начин, не като... Една ципа се отваря и вътре са... Точно е тези, само че преди да изсъкнат. Точно е и такива. Между другото има точно вкус на джакфрут. Аз съм впечатлен колко добре е направена опаковката. Аз съм си спомняла нещо от Lidl. Не си спомням нещо от Lidl, съм си взимала с такава опаковка. Не е лошо. Просто джакфрута не е моят фрут. Верно! На мен ми харесва пак. Пак искам да си взема. Че тема солено, тема сладко. Много е вкусно. Чувате ли? Пластмас. Едно конструктор. Да, точно. Лего. Колко пише на този знак? Брат, си казвам аз 3,1. Аз съм на 1,2 обаче. Всичките ми оценки са на 1,2. Да. Някаква боболечка ма имала аз. Да, то нещо прелетя тук, що. Махне се. Така, 4,5.
от мен. На мен ми хареса много. Имаме тук нещо, което ми прилича на... Някаква поничка. А, да, точно на поничка прилича. Give me some milk. Може ли да спинам? Да, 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 да. Ето, поничката е отворена, заповядай. Но в някакви мухи не нападнах. Поничка, си е поничка. Оф, и това е малко гадно. Мирише ми на обор. Някакъв яйчен крем. Това на картинката ми прилича на масло. Ето това. С едно круасан малко. Да. Някакъв яйчен крем. Крема не е лош. И поничката е много мекичка. И... Много ми е сладко и изкуствено май. Парфюмирано е много. Да. Цялата ли си мислиш да издеш? Не. Ай, може би е свързана... френското минало на Виетнам. Да, видиш отгоре. Да, ето Baked Fresh Daily. Прясно печно. Виетнам е бил, била френска колония. Става, има и масло, да, ето. Да, да, точно това. А, добре. Добре, не е толкова гадно, между другото. След втората хапка ми допадна. Така че става, ще ми дам... Става, главен. Аз му давам 5 минус. 5. От мен, 5. Ти си по-добър учител, по-добри оценки даваш, да, по-високи. Да, стимулирам учениците. Така, искаш ли да опитаме това, което прилича на лукум? Да, да, да. Така изглежда, извинявай, че те го кривам. Така е, лукумчета. Поне така изглежда и това, което ме притеснява е този житен клас тук. Да, това според мен е точно лукум. Но тук лукума не е ли от нашите региони? Какво прави тук? По-гнусна. Това е джинджифилово. Има вкус на сапун. На шампуан. Това е шампуан за ялана. Това между другото беше от козметиката. Не знам дали се яде. Wait, what? Ако винаги си мечтали да хапнете шампуана, сапуна по-скоро, от банята. Сега е момента да разкажа една история. Преди продаваха едно веро за почистване на съдове, което беше под формата на гел. И така в една купичка. Тест се казваше. Идеално ли си го? Да! Пробвах веднъж, понеже зеленото ми беше най-любимият цвят, а то беше едно толкова хубаво зелено, обичах желе. И затова го пробвах веднъж и ми се беше разпенила устата, беше много забавно. Аз съм пробвала и други препарати преди това, като по-малка. Но нямам спомен за този случай. Дайте, пробвайте никакви препарати. Не пробвайте, да. Много е опасно. Продължаваме с един от двата вида бомбонки. Ето с този. Mm-hmm. Искам да си пи на желето. Ябълка. Добре, пини, първо тя ще ги отворя. Вижте само колко е сладка опаковката. Признавам се, че това го избрахме по опаковката. Има мечета, които мисля, че вътре са пълни с нещо. Я ще отворя. Ето. Пи. Мечета за сладки сърца. Виж ми слаб. Майко, те са обезглави. А, не. Но те разпълни с ягодка. Много приятни. Да. Едно лукума не го оценихме. Лукума е 2 минус, може ли да се пише? Лукума е двойка. Лукума не, е... Не, не е двойка. Може би ако съм гладен. О, изобщо дори да съм гладна няма да го ям това. А, на лукума му пиша... Три на релси. Аз на лукума му пиша двойка, но това му пиша 6. На тези ягодки пишат 6, да. Много са вкусни. Всичко ягодка е много вкусни. И накрая, но не на последно място. Ще пробваме... Дъвки! Тази марка ми е... Позната Alpenliebe. Има едни бомбонки. Alpenliebe, това е някаква европейска съда, не от Алпите нещо, да? Ето Алпи тук има. Да, да, да. Има едни бомбони, които са смучещи, пак с вкус на ягода и са като кръгче. Да, сещам се. И те ли са Alpenliebe? Бяло и червено, да. Alpenliebe. Демек, може би и тия дъвки има в България. Аз не знам тия бомбони дали вече ги има в България. Още ги има в България. Момент. Те може и да са просто дъвчащи бомбони. Като мамба. Мамба ли бяха у ние? Според мен са дъвчащи бомбони. Да, ясно това залага. Не са дъвки. Да. Пак ягода между другото. Много ни е ягодово менюто. Да.
просто без да го осъзнавам. То между другото нямаше много избор, така че каквото имаше, това сме взели. Много е вкусно. Миконче. 6+. Напишете долу в коментарите, има ли ги в България. И ако ги има, къде? Къде? Най-важният въпрос. Уникални бомбони. Да залепват толкова много по зъбите. Да. Пиши ми аз 6+. Отлични канави пуск 2020 Виетнам. Ето тези от бомбон. Да! Честито. Завършилият с най-слаб успех е ето този сок. Следван от... Двойка джиите на класа са това сокче и... И лукума. И това беше едно от най-интересните до сега предизвикателства от този тип, който сме правили. Бяхме много интересни нещата за пробване. Напишете, кои са най-яките снаксове, които сте яли, от коя страна? Следващата седмица можете да очаквате и първия влог от тук, който ще бъде от Муйне, където сме отседнали в момента. Едно курортно място, на което почиваме. След това се преместваме в Хоши Мин, където ще има отделен влог от там. И мисля, че е това. Харесайте това видео, ако сте се забавлявали. Абонирайте се за канала ми. Вече сме 100 000. Предстоят изненади, но първо ще трябва да се приберем от тук от това пътуване. Така че тогава ще издам малко повече. Това от нас за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целуки! Чао!